Обмислено изчакахме два дни, разбира се, първо за да излязат окончателните резултати, да бъдат по-точни, да стъпим на фактите, но някакси да се наприказват всички победите, защото ако имаше някакво последователно послание в тази кампания, което чувахме хората, то беше не бъдете толкова шумни. Прекалено сте шумни и шума ви пречи да чуете реалните проблеми на хората. Нека да започнем с фактите, защото само те са обективната основа за анализ и за прогнозиране на тенденции. За тези 5 месеца, които на 9-ти чунските избори, успяхме да привлечем 33 000 гласа или преизчислено през процента на разпиляните гласове за левицата от последните парламентарни избори, това са 55 000 нови гласоподаватели. Имаме няколко избирателни района с впечатляващ ръст. Сумарно в столицата, например, БСП Родина Левица увеличила подкрепата си с над 8 000 гласа, като в 23-ти район в София имаме повече от 4 000 гласа, имаме 5 района в страната с ръст над 2 000 гласа, това са Пловдив област, 23-ти район в София, Бургас и Благоевград, като в Пловдив област този ръст приближава 3 000. Имаме 4 области с ръст над 1500 гласа, София 24, Плевен, София област и Пазарджик и над 1000 гласа във Варна, Стара Загора, Пловдив град, Щастил. Имаме и по-висок процент на доверие от българските граждани и по-голяма парламентарна група. Това са числата, това са фактите, на които стъпваме. Важно е да кажем, че стартирахме в една нелека среда, това число обществено, след една изкуствено създадена криза в БСП, която затворихме буквално на старта на кампанията, което разбира се, че се отрази на част от резултатите. Аз не бих искал да се връщам назад, но все пак да кажа, че тези числа, които стартирах, оборват изцяло тезата, че смяната на ръководството на БСП специално по някакъв начин ще наведе на резултата. По-скоро аз искам тук да сложа фокуса и да акцентирам върху създаването на обединената левица, защото това бе правилното, адекватното и важно решение, то безспорно дава своите първи резултати. Ако трябва да анализираме в едно изречение, спряхме разпада в ляво. Трендът е върнат, посоката е различна. А това е един категоричен знак, че левицата запази и надържи своя резултат в условията на една сериозна политическа турбулентност, това число разбира се на влявото. И тези резултати показват именно каква е базата, каква е основата, която ни трябва да награждаме. И тук вече стигам до темата за не толкова за количеството, колкото за качеството на активното от нас. И първият извод, който искам да споделя с вас е, че БСП Обединена левица доказва своя потенциал като носител на лявото, това число и с успешно реализираната кампания, която стигна до широк пред български граждани, където лявото беше водещо в диалога. И това трябва да продължи своята награда и своята реализация. Другият основен извод е, че въпреки изкушението от популизма, който властваше и шестваше и в тази кампания, ние от БСП Обединена левица останахме на терена на здравия разум. И това беше наше общо решение. Не да обвиняваме, не да плашим хората, да даваме правилните решения. Да, това бяха леви решения. Още веднъж казвам, т.е. ние отказахме в тази кампания да събираме краен, популистки, маргинализиран, непостоянен вод. Смятам, задържахме на наша страна разумния протестен вод в българското общество. Един друг вод много бързо се разпада и сме били свидетели на такива действия в предишните парламенти, така че това е едно наше стратегическо решение за укрепване на лявото. Важно е да кажем, че в тази кампания, може би с това даже трябваше и да започна, ние от БСП Обединена левица поставихме темата за ролята на държавата и връщането на държавността. И това, че тази тема не беше оспорена от никой, от нашите опоненти, показва, че тази тема вече не може да бъде прескочена или заобиколена в какъвто и да е тип разговори,
които предстоят да се водят или се водят в момента. И това ще е и нашата отправна точка за участието в каквито и да е разговори. Темата за държавата, за ролята на държавата и за връщането на държавността. Искам също така да кажа, че това единство, което установихме в лявото, ако щете дори състава на днешната ни пресконференция, аз съжалявам, че няма как да сложим по-голям брой столове, за да поканим всички наши партньори от Обединената левица, но вчера имахме така много силен, много ясно послание от коалиционния ни съвет, показва, че водещо и занапред в действията на левицата ще бъде колективността в взимането на решенията. Това, между другото, в частност важи и за партията, която аз представлявам, Българската социалистическа партия, т.е. от тук нататък, ако трябва да резюмирам, ние стъпваме в нашите действия на три стълба. Първият от тях го подчертах – държавността, вторият е колективността и на трето място слагам реализацията на нашата политическа програма. И бързам да уточня, че като единствена лява политическа сила в този парламент, ние ще бъдем стожера на лявото в българското законодателство, благодарение, разбира се, на тази наша програма, с която излязахме пред българските граждани. Въпросът ни към министъра на МВР е къде е отказът му да съобщи кои партии са купували гласове преди и по време на изборите, намира законова опора. На кой законов текст се опира неговото нежелание да съобщи чии бяха купувачите на гласове и по този начин да създаде впечатление у българските граждани, че видите ли всички партии са участвали в този отвратителен процес. На фона на това е втората добра новина от тези избори. Тези 500 000 души в повече, които излязоха да гласуват, въпреки внушенията, че всичко е предварително решено, че са купени и контролирани толкова гласове, че няма смисъл да се гласува, че ще е безпрецедентно ниска избирателната активност. Въпреки това 500 000 души в повече излязоха и гласуваха и за нас това е и израз на съпротива. Израз на осъзнатост, че всеки независим глас, даден по съвест и от сърце, убива един купен или контролиран глас. И аз искам да благодаря на всички тези десетки, стотици хиляди, които излязоха и гласуваха, за да се противопоставят срещу купуването на гласове. И от тук е и нашият извод, че надежда има. Надежда има. Хората не са се предали, напротив, на следващи избори това ще се излее в още по-висока избирателна активност. Съгласен съм с изводите, които бяха очертани. Ще си позволя само да подчертая изключителната трудност на кампанията за БСП Обединена левица по три направления. Първо, ограниченото време. Ограниченото време за конструиране на коалицията, за синхронизиране в действията и за проявата на тази необратима воля за съвместни действия в дългосрочна перспектива. И се боя, че това ограничено време в някаква степен повлияе на качеството, повлияе на възможността да разширим групата на гражданите, до които достигаме. Второ, огромна трудност за нашата кампания беше изключително тежката агресия, на която БСП Обединена левица, нашите кандидати, нашите политики бяха подложени по един много грозен, провокативен начин. От, ще го кажа поименно, госпожа Нинова и този малък кръг, достатъчно малък около нея, който по трудно обясними причини беше гарантиран медийно. Защото в изборното законодателство ясно е разписано какви са правилата в една предизборна кампания. Кой, защо и как е искал БСП Обединена левица да бъде уязвявана, да бъде агресирана, да бъде компрометирана, това е друг въпрос, на който надали сега сме готови да отговорим, но бих искал да поздравя и ръководството на БСП и всички партньори за това, че не се поддадохме
на провокацията и всъщност проведохме една в рамките на ограничения финансов ресурс, с който разполагаме, по-скоро на организационни и политически стъпки, една кампания, която имаше за цел да стигнем до хората. И трето, бедна кампания. Ако проследим хода на турбичките, хода на билбордовете, хода на проявите тук и там, ще видим, че БСП Обединена левица всъщност се опита да върне кампанията много, в добрия смисъл на думата, да я върне години назад, когато основните инструменти бяха лице в лице, от врата на врата, т.е. разясняване на политиката с живите хора, а не с инструментите, за които Майя преди малко говори. Завършвам с благодарност към тези повече от 55 000 нови избиратели и с убедеността, че БСП Обединена левица беше изключително важен фактор за повишаване на активността, независимо от това, че част от хората, за които говорих, включително агитираха за подкрепа на други политически партии, да не се участва в изборите, да се гласува с не подкрепям никого. И това в крайна сметка сигурно повлия, но важното е, че ние запазихме достоинството, запазихме този дух, който се стремим да покажем, че е възможен в българската политика или, както младите ни столични приятели казаха, една нова, друга, добра България. Това, което за нас е най-важно, че това е началото на лявото обединение. И според нас то беше успешно. Ние не сме се събрали за едни избори. Наясно сме, че трудното предстои от тук нататък. Голямата цел е да се върнем там, където бяхме в политическото пространство, а именно като водеща политическа партия, която да гарантира справедливостта и връщането на държавността в Република България. Никой от нас не е очаквал да има вълна на тези избори, но сме убедени, че това е правият път, който няма друга алтернатива, така че следва от тук нататък това, което ни предстои, по-трудното и наистина връщане в управлението на Република България. Убедени сме, че бъдещето е в лявото пространство и в БСП Обединена левица. Това, което ще бъде характерно за нас, е мъдрост, диалог и справедливост. Мисля, че го показахме в предходният парламент. Ще продължим по този начин. Нямайте съмнение, че точно диалогът и мъдростта ще бъдат водещи при нас. Но за другите неща има време кога да се коментират. Ние имаме много ясни конгресни решения. Колективните органи ще бъдат тези, които ще вземат решение какво да правим от тук нататък. Един от стълбовете, на които ще стъпим и стъпваме в нашите действия, това е колективността във взимането на решение. В момента, в който сформираме парламентарната група, в момента, в който започнем пълноправен парламентарен живот, нашите колективни органи ще заложат и механизмите, по които ще вървим, партньорите, с които ще разговаряме и темите, обхвата от теми, които ще бъдат в кръга на тези разговори. В парламента има достатъчно десни партии, всички са десни, с изключение на БСП Обединена левица и коалиции. И като слушам и така първите заявки, които се дадаха, достатъчно много меракли има да ръководят държавата. Така че нека да оставим на партиите от дясното политическо пространство да предложат своята визия, своята алтернатива, своите виждания за развитието на държавата. И когато стигне до БСП Обединена левица въпроса и до лявата алтернатива, тогава можем да кажем и нашите виждания за развитието на държавата, така както ги комуникирахме по време на цялата кампания с българските граждани. Има няколко условия, за да се стигне до там. Първото условие е вота на българските граждани, който видимо, явно показва, че няма партия, която може сама да управлява в тази ситуация. Тоест, ние сме обречени на някакъв тип коалиционно управление. Какви ще бъдат неговите форми обаче, нека да видим носителите на мандата как точно го виждат и какво предлагат и какви са тяхните заявки. Защото старта, който беше даден, ултиматума, който беше отправен към
към партиите и към обществото, или ми подкрепите програмата, или нищо няма да се случи, не предвещава добър ход на какъвто и да е тип разговори и какъвто и да е тип решение. Тоест излизаме вече от обхвата на тези четири ако, които ние заложихме в нашата програма. Аз ще ги припомня още веднъж. Ако българските избиратели решат да има коалиция, ако нашите колективни органи вземат такова решение, ще ги припомня още веднъж. За БСП това са Национален съвет и Конгрес. Тук вече имаме и коалиционен съвет, който трябва да даде такава санкция. Ако на тези разговори нашата програма бъде сложена на масата, лявата алтернатива за България бъде припозната като един от стълбовете за бъдещо развитие на държавата, и ако в крайна сметка в един такъв тип управление има няколко вектора, също нещо, което сме говорили в цялата кампания, енергетика, тук бих прибавял въпроса за АЕЦ Белене, който е въпрос, касаещ цялото общество, да видим какво е отношението на другите партии по този въпрос, борба с корупцията, тема чувствителна, тема важна за българското общество, борба с демографската криза, изключително важна тема и мерки категорични, които сме заложили в нашата програма, очакваме да бъдат припознати от всички политически сили. Те, разбира се, са основно в социалния вектор. Хората, които сме на тази маса и всички останали колеги от БСП Обединена левица, поемаме цялата отговорност за този резултат. Ще го припомня още веднъж. Над 55 000 нови допълнителни гласове за лявото, по-голяма парламентарна група и по-висок процент от последните парламентарни избори, въпреки саботажа, въпреки неприкритата форма на агресия срещу нас, включително от хора много близки до партията и до левицата, които работеха мотивирано, координирано за други политически сили. И на нашите форуми ще ги кажем тези неща. Нашите стремежи и нашите действия ще бъдат изцяло насочени в тази посока и в тази насока, както сме го правили между другото и във всички останали парламенти. Ние сме диалогичната сила, силата на разума. Това беше едно от нашите послания в тази кампания, да върнем разума в политиката, но да върнем и политиките в политиката. Нека разговорите да се водят по същество, по политики, по реални политики, а не по празни обещания, заклинания и празнодуми. Защото досадихме на българските граждани с тези празнодуми. Така че не очаквайте от нас разрушително поведение, точно обратното. Аз съм оптимист и се надявам, че този парламент най-после ще излъчи някакво смислено управление на тази държава, защото това е желанието на българските граждани, включително и на тези, които отказват да гласуват. Те отказват да гласуват, просто защото нямат вяра, нямат доверие на политическите сили, че са способни да излъчат някакво стабилно и разумно управление, но нека всеки все пак да стои зад собствените си програми, зад собствените си обещания, да няма безпринципни неща.